Ето ни нас сега ще ви срещнем с една майка, която преди малко повече от година тотално променя живота си заради глутеновата непоносимост на своята дъщеря. След месеци прекарани в лекарски кабинети и изследвания, известният фотограф Велислава Каймаканова-Ножарова най-накрая разбира, че кризите, които дъщеря и Вилерже получава, се дължат на глутен. Сега Велислава е при нас, за да ни разкаже за безглутеновото хранене и трънливия път, по който е минала. Здравей, добре дошла. Вече за мен вече не е трънлив. Май за мен вече е обсипан с розички, честно да ви кажа. Сега да, но е бил в началото и е бил доста труден, разбираме. Абсолютен шок. Значи, при моята дъщеря никакви признаци за класическата глутенова непоносимост. Какво се случваше с нея? Получаваше хипогликемични кризи. Което на практика... Падане на кръвна захар, става и лошо рано сутрин. Казва, мамо, лошо ми е, боли ме сърчицето, а то всъщност почва да бие много участено. И се едно тръгва да припада. Нали? В момент, в който дадеш захар, се оправя. Да, но когато зачести това... И това тя на 4 годишна възраст тогава? На 4, без да е боледувала. В смисъл, тя като цяло не ми е правила някакви, да кажеш, да е болнаво дете. И ние се стреснахме. Беше на 3... Всъщност първи път беше май на 3 годинки, като се получи, но после по-рядко се появяваха тези признаци. И ние като всички родители тръгваме по лекари. И лекарите какво ви казаха? Всъщност всеки можеше да каза какво си иска, но аз се благодаря май на моята зодия и интуицията понякога, когато ме сполита, че трябва да намерим, попаднахме на изключително добър лекар, който е диагностик. Този, който, когато чуе какво му е на детето, ти прави различен тип изследвания, включвайки на финала дори и глутена. Разбирате ли? Защото ако ти го изпратиш на гастроентеролог или на каквото там той реши, че трябва да се отиде за този проблем и изключи, да кажем, например, глутена, ние минахме една сериозна поредица от изследвания. И тъй като никой от тях не бяха в някакви крайни показатели, на финала беше глутена. И се оказа, всъщност, как се прави изследване, за да разбереш дали имаш... Прави се в София, да не объркам, но мисля, че се прави в Иван Рилски в болницата. 3-4 дена се чака. Принципно е желателно да се вземе от вената, но нашето диваче не позволи. От пръста там, доколкото можаха да я подлъжат с пчелички, калинки, там, който има деца, знае. Да. Чакаш 3 дена и след това излиза теста. И отидохме... при специалисти и казаха, че има глутенова непоносимост, след което, за да се докаже абсолютно сигурно, трябваше да влезне за биопсия. Как така биопсия? Ето така, единственият начин, за да се докаже, че имаш глутенова непоносимост и след това, ако искаш вече да ходиш в ТЕЛК, за да ти дават брашно по каса и така нататък, трябва да изкараш биопсия. Ние записахме, само че през нощта... Биопсия от стомаха. От червата. От червата. На 4-годишната е с пълно. И на по-малки. И го направихте ли го? Не. Не. За няколко часа викам, о, не, не мога. Почнах да си звъна. И всъщност подкрепата на семейството беше много важна в този момент, защото мъжа ми каза, ние попитахме, добре, влиза, прави ми биопсия и какво? Казвате, че има глутенова непоносимост. Какво следва? Повярвайте ми, не знаех какво е глутен до този момент. До миналата година, декември месец, аз не бях чувала тази дума. И казвам, лекарства ли трябва да пие? Какво се случва? Ние се шашнахме. Те казват, не, просто минате на безглутеново хранене. Аз казах и тогава, защо да причинявам биопсия на детето? Окей, ще ли да ми дават, ако въобще минем през ТЕЛК, да ми дадат някакви брашна на месец? Предпочитам да ставам в 5, в 6, да работя колкото е необходимо, отколкото да си подложа детето на нещо такова. И Велислава оттам започна всъщност цялата работа. И на същия ден... Като думата глутен. Какво научих думата глутен? Реших, че мога да отида да купя един безглутенов хляб и да приключим. Взимам някакъв специален хляб. Главата можех да му щупа на детето толкова твърд. И се шашнах. И всъщност оттам дойде спасението за мен. Има една група във Фейсбук, която е към Асоциацията за цюлиакия и се казва Цюлиакия. Това е името, медицинското название на глутеновата непоносимост. Която обаче е тежката форма. Това е най-крайното. Това е най-крайното. Благодарение на тази група, всъщност, аз съм, както се казва, съм жива. Влизайки вътре в нея, няма нужда от никакви лаборатории, от никакви тестове на никакви продукти. Там самите хора са лабораторията. При тях микроскопичното количество в някакво, в кисело мляко или в сирене може да се отрази. Как? Какво се случва? В диария, в повръщане, в много тежки състояния. Изключително тежки състояния при цюлиакията. И всъщност аз от тази група
разбрах колко не е страшно и колко опции има. И когато си в група с хора, които са на същото положение, какъв ти въпрос да им зададеш, ще ти отговарят. А може ли ми имаш доверие на тия хора, така ли? Хора, това, на лабораториите нямам доверие. На тези хора е безгранично доверието, разбирате ли? Или това са и малки деца и бебета. И ти оттам също се научи да готвиш всичките храни без глутен. Аз оттам разбрах, че глутен има в кисело мляко, в сода, в сол, в всичко, в кучешката храна, в пастата за зъби. Да, всички е, шоколана. Защо има глутен на толкова много места? Първо, под формата на нишесте. Сложили се нишесте. Съответно, нали, ако сложат в черния пипер малко нишесте, така самият червен пипер, да кажем, не черен. Става повече. По същата причина е в много. Не знам, не съм теория на конспирацията, да. Чак толкова малко. За мен е важно в момента детето ми да оцеля по правилния начин, с правилното хранене. И всъщност от шока и паниката, че уж е наложително, вече става начин на живот, защото все колкото по-надълбоко влизам, толкова повече се запознавам с болести, невероятни болести, причината за които е глутена. Например? Например, откъде да започна? Аз всъщност дори не знам, разбирате ли, откъде да започна. Дори от най-обикновени дерматити или псориазиса, който водят, че не е лечим, може да се оправи след за 2 седмици с безглутеново хранене, хашимото, чести аборти, астма, която не е доказано на 100%, но чувам, че имат невероятно добри резултати. Всякакви. Акне, доказана ли е наистина връзката между глутена и тези заболявания, абсолютно, които ти категорично с нощи, докажа в медицински изследвания. Медицински изследвания има и върху животни. Значи има информация в интернет. Аз не съм медицинско лице и не мога да давам точни примери, но има информация в интернет. Аз днес във Фейсбук също ще посна статията, откъдето вчера останах. Меко казано, потресена, и му казах на мъжа ми: край, дори малкото количество глутен, което сме поемали, го прекратяваме. А не е ли това отиване в прекалена крайност, кое положение, че вие всъщност нямате глутенова непоносимост? Откъде знаеш? С мъжа. А не знам, не сте ли сте изследвали? Откъде знам, че нямам. А изследвали ли сте? Не, не сме се изследвали, но всъщност мога да кажа, че подуването на корема, всъщност честните колити, имам мигренни състояния, аз, които категорично също водят към глутенова непоносимост. Знаете ли, че артритните болки, защото около нас, понеже има доста възрастни хора, баби, майки, всички още на 60 години артрит почнаха стави. Добре, нека да поговорим за малката Ви, твоята дъщеря, да, която вече от години и повече е на безглутенова... Бетон. Как ти се отрази още в началото, след като започна? Значи, говорим едно за 4-5 годишно дете, му обясняваш, че абсолютно трябва да забрави за всичко, което е яло до сега и всичко, което предполагаме обича. Дете, което ходеше на детски площадки, само където има супермаркет, от което да си купи пакетирано нещичко. Дете, което без шоколад не ставаше. Вероятно и това до някъде е причина. Но говорим за дете потребител на всякакви химични вещества и под формата на сладки пакетирани вафли. Не знам, хора, магия. Аз колкото и да го разказвам, значи тя първо, че стреса, който мина с ходене по лекари, това, че тя чуваше какво обясняват лекарите, че шоколада й вреди, от момента, от който й казаха, от същия ден, от същия момент, тя не поглежда дори до нея да има оставен глутенов хляб да мирише прекрасно, тя няма да го пише. Даже ти си правила експерименти, кажи там. Правих си експерименти. Примерно седа и наблюдавам да видя, черпат деца шоколад, знае, че и в шоколада има. И черпат деца и аз надничам. Много деца има. Мога спокойно да не я видя на някои от заниманията, където ходи. Взима си шоколад, що аз наблюдавам, ама трепери съм в нисък стар да ходя да го прибера. Идва тича: мамо, да ми го прибереш в шкафчето, за което порасна. За като порасна. Но вече няма го и шкафа. Тя вече знае. Мамо, аз мисля, че няма да ям и когато порасна. Не знам откъде е мъдрост в тези деца. Не мога да ви отговоря, хора. Това е изумително. Няма ли все пак моменти, в които се съпротивлява срещу това? Моменти, в които иска да реди и се отдолет. На Коледа и бях направила за нея спитка. Безглутенова и за нас. С глутен. И тя без да иска хапва. И баща я вика, другата питка, тя пъп-пъп-пъп-пъп. Вика, нали няма да ми стане нищо. Викам, не, маме, не, категорична е. Като ходим на рождени дни, чете лекция на децата. Мамо, те защо едат глутен? Защо едат отрова? Ако отидем в биомагазин, окей, малко съм я
Не, не е обременено, но пише, мамо, виж, ако има ксантан гума, гуар гума, защото ксантан гума не, се това слага. Не, това много добре, защото ние хората сме необразовани. И пови магазините и се радват, защото в общи линии тя колко вика да е зачертана. Колко знаят думата ксантан? Да, тази ясно я знам. Гума, гуар, я знам ксантан, какво е. Значи, според мен по приоритети си поддира информацията, която да влиза в нея. Пак ви казвам, а че ако за нещо съм горда с детето си, защото нито съм идеалната майка, идеалният родител, и моето дете е глезенко, и моето дете му се карам, и моето дете прави щуроти, но за това съм А как и се отразява храненето изобщо? Качи килограми. Ние не мърдахме от 11 килограма. Качи килограми, израсна много. Израсна много. Освен това... Вече няма никакви симптоми. Глутена убива мозъчни клетки, хора. Разбирате ли, че той глутена... вреди на мозъка? Значи детето... В какви количества, нали? Защото в крайна сметка... С каквито пожелаете. Не се ли вкача от едната крайност в другата крайност? Глутена е антитяло. Тук не говорим за количество. Значи дори и да хапне един залък от хляба, това е антитяло. Той влиза и се нарушава диетата. И трябва наново да се изчиства. А не става лошо вече? Тя не е тази фаза. Ами не, хипогликемия. Хипогликемия са ни предупредили, че въпреки безглутеновото хранене може да се появи, ако настине и се разболее и падне имунитета. И да ви кажа ли кое е другото изключително преимущество на безглутеновото хранене? Горе-долу след двумесечно спазване на диета, имунитета скача, много се вдига имунитета. Освен това, безглутеново хранене се препоръчва след прием на антибиотици, за да може после чревните вили да се подобрят и да не ги затормозяваш. Изключително подобрение. Но лекарите не ни го казват това. Всъщност това ни е проблема. Разбирате ли, тя ако се разболее, знаете ли какво правя? Влизам във Фейсбук, в групата за целиакия, на лупичката и пиша антибиотика, защото и препоръчах антибиотик, от който и стана лошо. Беше направила един отит. И хипогликемия, разбира се, защото веднага падна имунитета. И дадох антибиотик, който не е подходящ. Пише в групата за целиакия съответния антибиотик. В момента, в който видях 2-3 мнения, същите симптоми, повърнала го, не се почувствала добре, веднага го махнах при друг лекар. Тя вдигна ръце, като чу за глутена. Каза, можете ли да проверите дали еди кой си антибиотик? И трябваше да моля някой, защото нямах при мен възможност, да влиза в групата, за да може да ми провери дали съответния антибиотик е окей за нас. Ти си ни донесла хляб. Да? Колко трудно е реално да произвеждаш храна, която... е без глутен. Да. И не е лесно. Отговаря на тези изисквания. 20% изглежда, от случаите ми се получава. Хлябът доста добре. Не, този се получава. Ма всички разправят, че казва, че не винаги е така. 20% от случаите не звучи окуражаващо. Искате ли да ви кажа нещо? Всички, които ми идват на гости, искат да им готвя безглутеново. Дай да опитаме. А що разправят хората, че не е вкусно безглутеново? И не знам, сега вие ще кажете. Хляб с мащерка и маслини. Ето, ако искаш, ти си. А и освен това, не съм пробвала въобще за какво говорим. Много добре, че си е подумал. Това е много добре. И е напълно вкусен. И е с бакпулвер. Mm-hmm. В смисъл, тук има я, избягвам на моменти. А брашното какво е? Безглутеново. Българско, без химия. Оризово брашно, царвично нишесте и пектин. Само това съдържа брашното. Българско. На първи опит е малко странно, но е вкусно. Точно това е. Значи, ако имате нагласата да го опитате и да сте подготвени, че е различно, няма как да бъде... Глутен е този, който дава другия вкус. Кажи ни сега за друго изключително важно нещо в твоя живот. От няколко години си посветила себе си и работата си и така нататък на една благотворителна кампания и в момента работите за събирането на пари за педиатрична линейка. На какъв етап сте? На етап? И аз не знам какъв е ми начален, въпреки че вече минава почти година. Защото линейката е скъпа. Имаме към 20 000 събрани лева. А тази линейка ми стана вече мисия и трябва да... Колко направим... струва такава гордо? Значи, ние събираме, трябва да вземем бус, който да го оборудваме. Съответно, искам този вид да добие. Точно. На такива по света където. Да, но и нашата ще бъде такава. Категорична съм, че отвътре ще бъде с цялата, ще бъде изрисувана с детски картинки, с неонови светлини. И съм си обещала, че децата вътре, като влезна, ще оздравяват. Те ще мислят, че са в детски клуб. Няма, разбира се. Един ден, живот и здраве, като се съберат достатъчно пари и се направи такава линейка, къде ще се намира тя?
кои деца ще имат възможността да... Ще направим всичко възможно. Им се налага да я ползват. За всички деца ще бъде. Също и за бебета новородени, защото ние ще вземем и транспорта. Ще базираме някъде. Нямаме... Знаете ли, всичко, което сме дарявали в последния момент, все едно получаваме някакъв знак и разбираме. Някой се обажда някъде звънка, прочитаме нещо и всичките ни дарени кувьози и уреди са на най-правилните места. Разбира се, само в държавни заведения. Колко кувьоза вече сте дарили? 7 за миналата година имаме. Само имаме и много уреди, да. Ама нови и нови? Чисто нови кувьози, най-добрите. Защото знам, че тия деца в нашите, извинявай, са такива от 50 и някоя година производство. Да, с такива ги транспортират. Всъщност, линейката се оскъпява и от транспортния кувьоз, който задължително ще вземем, който е към 50 000 лева само той. Защото сега бебетата се транспортират с одеяла увити и с кувьоз от 51-52 година, който не е транспортен. В смисъл, той не е специализиран, той си е стационарен. И на късмет. Ако това, ако хората повече се замислят и разберат... Ма ние защо нямаме такава линейка в България? Защо нямаме такава линейка, Саши, в България? Ние нямаме нормални линейки въобще. Не, дори да имаме това деца, бе, хора. Това са бебета и деца. Едно бебе не може да бъде транспортирано. Ако във Велинград на това бебе се случи, трябва да бъде транспортирано до неонатология, го увиват в одеяло. А депутатите, знаеш, какви коли карат? Колкото една така линейка? Колко хора са се включили в кампанията ви до момента? Изчислявали ли сте ги? Не, в момента кампанията се базира основно на хора, на зрители. Значи кампанията, знаете, преди, че беше благодарение на популярните личности, артисти, всякакъв вид творци, на които им правихме снимки на търг, продавахме, но все пак 3-4 търга направихме и трябваше... Записахме песен, за да може да достигне до повече хора. В момента разчитаме на DMS-и, на всякаква странична помощ. Например, свързаха се от нас хора, които казаха, ние ще ви боядисаме линейката безплатно. Да. Сашо Балкански сме говорили с тях, които ни подкрепят през цялото време и казаха, ние ще изрисуваме линейката. До Етритон направиха за нас, имаше промоция на техен албум и казаха, вместо цветя, моля да ни дарявате. Всякаква форма, но в момента на помощ и на подкрепа, защото сумата не е колкото един кувьоз. Ли разбирате? Номерът да напомниш? 17777 с DMS, кауза на латиница трябва да се изпише. Или във Фейсбук. Мога да ни намерят, ако всеки, който иска да ми напише името... Ето, виждаме парчето с страхотни наши звезди, хора на музиката и Филип Аврамов, дори актьор се включил, който пее. Всички, които имаха желание. И най-важното е, че всички тези хора са благотворително включени. Цялата ни кампания е само от хора, които са съпричастни. Ето го и малкото... Благодаря ти, Весела Ножарова Каймаканова, беше наш... Велислава, извинявай много, беше наш гост, да ни разкаже за начина, по който е пренаредила живота си след диагнозата глутенова непоносимост, която получава нейната дъщеря и за благородната кауза, на която се е посветила паралелно от няколко години насам. Да съберат пари за педиатрична линейка, която няма в България, очевидно в 21 век.